Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем трансформиращи състезания. Преди да започнем, ако желаете още на тях, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Остават ни по-малко от 1500 човека до 500к. Аз от няколко дни работя по видеото изненада за тогава, което ще бъде качено на един определен ден, но ще разберете кога ще бъде това, след като ги достигнем. И последно нещо преди да започнем е, че днес ще бъда наживо в стрим каналът ми, като ще играем Sons of the Forest. Така че ще ви очаквам до вечера към 19:00. А линк към него ще откриете долу в описанието. Сега ви пожелавам приятно гледане. Айде! Ирода розова! Айде. Айде викам да те биеме. Ма аз съм пред тебе, аз съм розовата кола буквално срещу тебе. Те виждам. Я да видим пистата. Оу, ще бъде BMW на западната част на града. И излизаме от града и ще ходим към военната база. А не, няма. Лад. Малката планина ще катерим. Като цяло доста лесен терен бих казал. Най-вече ще разчитаме на късмет. Кое не му е лесното? Ти нямаш препятствия. Сега ще видиш. Чакай. Е, тия пътища тук, знаеш, писа, смисъл, те за нас са лесни, ама за останалите. Нали ги знаеш как карат? Това прилича на лампата на Аладин. Василе, това е всичко, освен... Между другото, знаеш на какво прилича? На чушка. Не, подобно е на чушка, да. Но не е баш чушка. Кой, за какво ти мисли? Знаеш за какво ти говори. Не ми мрънкай. Аз ще мъркам. Аз съм гей! Само да те предупредя, че го прочете като гений. Не каза гей, а гений. А. Яша. И пирудата розова, супер съм, да. А, не, е няма да си да супер. Защо е контакт? Защо? Как е без контакт? Искам контакт да играя. Много по-яко. Много искаш. Внимавам със слип-стримовете на тия животни. Аз си го пуснах без да искам. Затова внимавай. Ей, 3 часа завива прасето. Някой път виждам как някой ме соли в коментарите как не мога да карам. Нали знаете, че смяната между комите е много... Неуправляема. Трябва малко да поизчакате, за да усвоите колата, която сте взели. Особено ако си засилил на животно и след това... Ти даде нещо тежко. Аз се говоря за засилването и за самата смяна. Говоря ти за усещането между колите след като са сменени. Да. Василе, майната ти! Не! Не! Защо? И сега е време да летя. Ама има смяна на кола. Yes. И ще айде получа когнесети. Еми, не зле. На топ спите много добре, между другото, така че не си зле. Абе, искаш ли да се дръпнем два матари, ще пускам слипстрим. Давай. Чакай, ма. Искам да издукаме другите. Пускай ми, давай. Пускай ми! Давай, газ. Чакай. Чакай, че не завива! Ох, ти паси с когнесети, забравих ти. Взимай, пак трябва ми да дадеш. Зими. Мале, какви измамници да взех. Давай, ти си. Чакай. Намалих. Тук има смяна. Е, сега ще разберем какво ще става. Мотор? Найтблейд, yes. О, пак мога ти пускам слипстрим. Давай, дърпам. Чакай. Внимай на завоя, сега направата съм по-бърз и мога ти пускам. А! На косъм. Май не си по-бърз. Не, ти на ускорение си по-добър. Взимаш ли? Взимам, ама пас Найтблейда, май не е... Ами аз карам с 200, брат. Май ти си по-бавен. Не, ето засилих се, трябваше ми време просто. Ехе! Но за Войто ме предсаква, чето трябва да държа задната. Василе, зави! Мале. Завиваме спокойно, бе! Помислих си, че ще продължиш напред, защото така караш. Внимавай! Я да видим! Мотор! О, май! GG! Айде, заминавай! Велосипедисти! Няма, давай! Давай, ей, ще ми помага човека, браво! Ама... Манана! Това ще бъде двойно състезание, тук имаме завой! Виждам! Колко хей ще изядем за това нещо? Престави си, брат, искам да... Не, аз съм да видим коментарите колко ще ни псуват.
Оп. И... Давай, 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 давай. Ама това някаква къстъм анана, това не е нормално. Да, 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 виждам. Ох, чакай, че малко. Ой, не, това третия брат ни настига. Не, охо, трябва да взимаме сега с хипстрим задължително. Мхм. Не, но той буквално ми взима моя вече. А, той не мога да кара. Той... Къде отиде, бе? Не мога да завия с хипстримът и малко. Остаре! Не, бе, идва смяна, идва смяна. Давай да му получи нещо бързо. Тя на ускорение мана. О, аз съм с брутална кола. Моля те, дай ми супер кола. Добре, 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 бързо съм, бързо съм. Той е бавно. Добре, айде идвай. Идвам. Това е някакво електрическо мазерато Ауди. Буквално някаква комбинация между мазерат и Ауди. Оп. Чакай, че... А ти с какво си? Емерус. Емерус е бързичък, да. Хакочу! Драк! О, е, ти тая това състезание направо ги изяждаш с тия коли. Да, не съм получил лошо до сега. Каско, не е зле. Да, бързичко е. Със 180 съм и за войта. Е, да, да, не баш и за войта. Ако сме на контакт и си издърпаме така от другите. И те се бутат назад, а не дърпаме напред. Е, шанс е много малък да се измъкнем обаче. Нали знаеш? Не е малък да се измъкнеш, само трябва да не те фокусира някой да те бута и ще се измъкнеш без проблем. Ето това е най-трудното. Е, по принцип. Ама тук е хубавото, че като те блъснат и стават леко прозрачни. Мхм. Зависи по някой. Забравих, че имам завой и трябваше да поема мантинелата, за да взема завой. Още един мотор! Nightblade! А, тоя дете аз карах. Много бавно ускорява, но като ускори става бърз. Да, проблем е, че ми го даде в богатия квартал. Е, значи... Няма да си твърде бърз с него. Така... Даде ми автобус. Ау, замина. Ама, такъв рентъл автобус. Тоя... Как се наричаха? Туристичните... Мина ли богатия квартал? В него съм. Ами аз вече съм на булеварда, чак на предка плажа. Не, ще мине сега, между другото. Салям алейкум. Не, с този автобус, не, не, късмета ми от последните няколко дена заминава. Няма нищо. Аз съм с такси. Седил съм го. Обаче е доста такси. Бавно таксикаби. Добре, тия зад мен не са твърде бързи неща, имам шанс да се издържа втората позиция. Къде е смяната? Мале, аз пак се връщам в богатия обаче. Ето там завършва... Не, вършваш се още един път и после си към финала. О, завъртях се. Чакай. Тука не, тъпата кола предаде. Аз пак се връщам на същият мотор, акума, път. Yes. О, добре, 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 добре. Много важен трансформ. Бур, какво е това, бе? Карал ли си бур? Бур? Да. Не, не съм карал, не съм го и чувал. Ми някакъв пикап. Ама е... Да. Бур вика. Бур. Побългарявам го. Бур. Това е бързо, бе. Със 190 съм. Като искаш да го побългариш. Маля, ма добре, се глъзга. Аз съм задрив Йосемити, което е на практика Йосемити, но малко по-бързо. Добре. А, о, 90... Това е много добро, бе. 4 от 98, последен трансформ. Е, леко те настигна. Я да видим. Трансформа, но пак съм далеч. Боксвил! О! Не, не, няма да ме биеш, няма да ме биеш. Ииии... Айде! Джиджи! Не, направо бяхме, не... Мачкай! Уу! Я да видим. Знаеш ли за кое се сещам като видя доковете? Искам ли да знам? Онзи невидимия ръб. О, да. Мале, мале. Така. Тук ако искаме да спечелим, електрически коли или мотори ще ни трябват. Много или... завой, много ускорение. Сле, не забравяй, има и талита. Да. Това ми прилича на токчета, между другото. Аз не погледнах на какво прилича, но май на човка, нещо такова. Аз съм най отзад. Аз съм единствения, който е назад. Дори нямам хора до мен. Ми аз съм на четвърта май. Е, нищо, са си стрима ще дръпна много. Тъпото е, че това няма дълга права, на която да си да. Къде тук е абсолютно и само до... Коли и шофьорски умения. И това как караш, да. Ей, тази има панделка. Ей, сега ще я развържем. Да. Това преди си е Тунинголо Рамбъгито. Знаеш за какво става дума, животно?
Доста хора са взели обаче и друго. И са да объркали взимат малко. Че си спирах радиото. Мали... Гледам ги колко хора го... се блъскат насякъде, направо ми става. Прямо перманентно. Аз не обичам така. Искам да имам какво да си правя с колата, докато карам. Аха. Какво да скочи с руинера на този скок, защо? Виждам те, възда. Ау! О, джиджи. Аз съм джиджи. Чакай, возе! Ми... Такава кола на летището... Не знам всъщност какво е това. Аз взех снежната меса. Някаква подпомагаща кола на летището. Леле, 180 градусов завой. А, не сме с много различни коли. Аз съм зман, че ти с... джипче. Да. Доста хора се блъснаха тука, т.е. мотора... е най-отпред, логично. О, ти ще взимаш инстинкт от апокалипса. Не, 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 не така. Мотор... добре. Хака чудрак, айде! О, монстър, удари джакпота. Оп, ето го. Минахме си. Спирачки тука, че то пича да не ме... Той не завива много хубаво обаче, той е мотор. Завива си достатъчно добре. Е, да, да, да. Достатъчно добре, но има и по-добри. Пат. Е, ако е шутаро на тап, мислиш е по-добре. О, шутарото ще е бетон. Ама хако чуто е близък втори. Мале, тук спрях буквално на едно място. Не можа да тръгна след като набих твърде много спирачка. Мале, тук с моторият ти ви е рай. И доста хора се удариха обаче с тях. Брат, на най-хубавото ти даде. На най-хубавото ви даде мотори. Мизерници! Давай, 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 гъс, гъс, гъс. Пуши, пуши. Йес, парагон. О, жена гадна. Парагон е си. Добре, аз ще съм с... Искус да пичи поинта, защото реши и да цепя завоя. И първия също го изцепи. Си двамата изпусахме завоите, брат, защото искахме да го цепим. Добре, не изоставяме твърде много, значи. Не е чак такъв фатален проблем. Да, обаче на частта с най-много завой ми даде супер бавно нещо. Ето по принцип така става. Мале, това как го заобиколих? Не цепи завоите, поправили са чекпоинтите, преди можеш да ги взимаш отвънка. Сега вече не. Те заради мене? Не само заради те, знаеш колко хора го правят това. О, брат, сериозно ли? О, фак, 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 меса, меса, меса. Хубавото е, че е по-бързата меса, но пак е зле. Айде бе, мотор! Мистър мотор. Вирго, брат. Тя за пенсия взима свит скиловете. Брат, жълтия и синя ще ме настигнат. Бе, смяна, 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 моля те. Ох, шестия ме настига. Лимузина! Не бе! Айде, монстър е. И то емперър лимузината. Не! Как смеш? Ужас, аз съм втори, какво стана? Тя изпуснаха чекпоинти. Ти си първи, значи? Да, аз съм първи с лимузина. Охо, идвам. Моля ти себе, не им пускай поне слипстрим, като че идваш. То състезанието е към края си вече. Не виждам смяната, само трябва да оцеля направо. А, той пред мен е с Инфернус и мотор. Инфернус! Минаха ме. Не, бе смяна, смяна, моля те дай ми нещо, с което да се завърши на първо място, моля те. О, от оффроуд частта не сме минали. Нали знаеш? Да, брат, супер даймонд. А, GGC? Ма, не е толкова, GG, защото още е право. Така, аз съм с супер даймонд, не е новия Tailgater. S версията. Tailgater? Не мога да се сетя нещо. S Tailgater, бързичък е. А, аудито, кажи ауди, брат. Да. Зад тебе съм. Спича с мотора. Моля ти, махни се. Ти се махни! Няма. Не бе брат, мотор ще получи, какво ми да само букуци, две състезания подред. Аре, стига! Ай, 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 ай! Ай, завъртай се, така, така, така. Не, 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 идвам! Дай, сега, дай ми суперкола, нямаш право да ми дадеш суперкола. И нещо дебело. Получаваш един мотор. Но защо той получава хуи неща нон-стоп? Е, не животното, гадно. Късмет за него. Поне съм по-бърз, ама той сам на хубавите завой ще ме изяде. Ела, монстре! Ела!
Ще те затравям иначе. Какво е, аз съм с мерджак. Добре, и аз съм. Даже, ако карам така още... Заклерах се. Озвам стената. Маре, колко читнах! Маре, колко читнах! Майната ти виждам, да изчезай! Сяк да изчерва чекпоинта, брат! Почвате, бебе, махай се от тука! Аквате, мето! Гринвуд! Ти нарек ли си, бе? Не! Спри да ми пуска слипстрим, завъртяме! Е, брат! Как да го спра? Аз съм с Fiat 300, брат! Какво да направя? Мале, какъв хубав залез! И как ми пречи! Ако знаеш как ми пречи... на живота ти. Мале, за една бурака се бях изтресал. Стой, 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 стой. Защо трябваше да пускаш слипстрим? А така дай, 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 215! 215 вика, брата, са 160. Аз съм с електричка. Мотор! Санчес, ес, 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 ес! Ох, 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 ох. А тук няма шанс да ме изпревариш с това, той Санчес. Той изостава, той изостава. О, не, нямам топ спид. Супресор, бе, а не, не е супресор. Нямам топ спид. И трудно се управлява. Ние обаче имаме. Да, виждам. Не! Трансформ! Той е зад мене! И двамата сме зад тебе! Хайде! Аааа, лошо! Аз съм с лоша кола. Този е нещо хубаво изрод. О, мале, как ме разстига! Лети! Не! За финиша е пред мене! Аааа, не! Рип монстър! Съжалявам. Махнете слипстрима от скапаната игра, моля ви. Съжалявам. И не пусна слипстрим, то ще преди да забия ако животно. Леле, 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 леле. Махни се, състъпя ти умрял късмет. Махни се. Махни се. Изчезвай. Не мога да повярвам, това не съм го правил доста време. Две поредни победи, брат. Защо спечели? Защото ми пуска слипстрим баш на завоя, бе, брат. Въсе ще ти покажа цица, само дай да съм първи. Ау! Ау, това ще бъде доста дълго. Какво по дяволите е тази форма? Октопод? Ха-ха. Не знам. По-зле от октопод, но това ще бъде... Мама мия! Брат, погледни 15 км. Буквално иска изглежда повърното. Аз се върта на едно място 20 пъти. Глед. Така са решили. Тези защо само псуват в чата? Те дори не псуват определен човек, те просто пишат някакви обидни думи. Welcome to България! Не така, айде, айде! Пали, пали! Тебе те псуват. Леле! Треба те едно деличие да цъкне. Я заради делита си изпуснах това. Така. Изпуснах ти буста в началото. Внимавай, че тази може да ни прецака много зловещо. Като сме с раптори. Без йога за монстъра, а така. И аз не искам йога. Така. Ти тръгна май бая. О, някой излетя. Аз съм почти последен, Василе. Ехе. Така. Не, или ме пуска първи или последен, няма среда. Да. Аз пък доста често почвам от средата. Да ти кажа, последен съм почти първи, така че... Ми, то винаги така става. Аз съм първи за момента. Всеки ми взима слипстрим. Да, е включително и аз. Мерси, Васко. Чип и здраво си. Да, да, изсъхнал си такива дебели. Кво ми даде, кво ми даде? Мотор? Як моторо? О, то изпусна, а не. За малко, върна се. Лагна, лагна. Ай, гадове такива. Тай, че кабел на слушалките ми се оплита около ръката. Аз съм с електрическа. Точно на... Добре, добре, Веси, електричарка. По дълга права. Бога на моторите е с мен. Така. Така. Какво е това? Взех кола от GTA 4, която не знам какво представлява, нямам си представа. Не знам, аз за тая дълга права съм с брутална кола. Каква кола? Той е пак зад мен, нека ти са получили супер неща. Да, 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 да. Отново.
Не, не, то път проблема се стяга, е, че брат, не набира чак толкова много. Хммм, трайхардваме ли монстъра, давай. Трайхардвам, няма да стане. А три така. Три състезания не спечели. Ей, в трите имах шанс да спечеля. И то заради мои ми. Освен първото. Накажи ги! О, тойотката, тойотката, модерната тойотка. Добре. Я съм скубава. Май очите ми се разчекнаха обаче. Да гледам за знаци, табели. О, е, софрод кола и духа супрата. Да, знам. Тук който е играл ролплей. Знам откъде да мине. Аз тук си скривах в купчийския камион. Василе, майната ти, какво е това? Няма да игра тази Димитри в това, на смяната и не видях какво епизодари в скапаното. Нещо бе, братка, как да го предотвратя това? Как бе? Ей, не можеш. Скапан кол. Не виждам къде ми е колата от пушека, тя па дрифт се пада. И е в кола накрая. И кол. Да, аз се бусна в кола, защото не виждах къде ми е колата. Дай буст, приятел. Трябваш ми. Не съм толкова бавен. Не. А така. Благодаря. Настигнах ви. Добре, не съм толкова бавен. Върна се. Айди, пипирудеца, взимай го. Взимам, всичко взимам. Ти си с Асия. Да, бавна съм. Аз ще получа... Хамилтън, Луис Хамилтън! Леле! Изрод такъв! Ето, тук ще го взема, ми се струва, че ще е по-добре. Да. О, да, не взимай кърбове с форма! Тук ще още да си изкърта душата и да се преобърна на кърб. Да, знам. Моята кола е ужасна! За хлъзгане. А ти е колата. Някакъв си най... Как с формулата, ако не знаеш... Импалер! Не пускаш гъста и си го взаимаш перфектно. Импалер е моята. Импалера не е ска формула, ама е добро. Много е хлъзгаво. Е, ама ако знаеш как да го караш е много добро. Е, до сега идеално си го карам. Даде ми АТВ. Не, обаче отбавни те АТВ-та. От тоя мост, разбираш ли? Ахаха, добре. Буквално тук минахме 3 от... Каре, 3 от 4 състезания, буквално минахме от тук. Аз не съм правил грешки. Ама да колите. Напълзвам, обаче. Колите. Топи се завъртя тук. Аре бе, дай го. Мятаме се. Получих миниван, което не е добре. Но имам засилка от спорт на кола, така че мога да го задържа да се движи. Значи е добре. Аре, дай ми едно виджиланта игра. И дойдохме на тъпата част, където минивана не мога да кара бързо. Добре, аз получих бомба кола. Ай, бомба кола. Не знам. А, не мога да чета сега. Висериес или какво е? Много ясно. Добре, смяна. О, не, това ме забави. Играта иска да загубя. Какво ти даде? Полицейски бон. А, ти си доста напред обаче. Не съм, ето ме. Е, виждам те. Задъра монстъра. Защо миниван на мене и това на мене също? Ма не може ли да ми дадеш малко така шанс да спечеля? Искаме да победя, нищо повече. Лошо. Това тук ме забави с този трансформ. Добре, ти не кара също толкова бързо за мене, така че... Да, ние наш колко изостанахме. Това моето не завива. Не, точно за тази част ти ми го даде. Брат, моето изобщо не завива. Торнадо! Ау... Три куинки нефа едно след друго! Абе аз играта наистина не искахме. Това го броим за победа, не ме интересува. Аз изпуснах чекпоинт. Не ми го даде. Буквално иска просто да минавам в ходовете на всички хотели тук. Защо го прави играта? Да. Айде, стига бе, аман от такива коли! Което... И ти ли получаваш само бутуци? Сасквач! Не, аз получавам коли, които са бързи, но не завиват. По-добре, отколкото и да не завиват и да не са бързи. Да ти кажа. Добре, че имам тази преднина от моста. Аз тука ще мина ли? Аз съм... Просто... Жертва предушение. Ако ме настигне някой. Султан Арес, най-накрая бързо нещо. Ахе, ти си много напред, имаш много голяма преднина. Прич, карах с торнадо и с миниван и с полицейски ван. Нямам си представа как задържах преднината. Явно и вие нямате добър късмет. Да видим. Ми, да. Охо! А, не. Грешка. Не, охо. Ще се възползвам от физиките на GTA, като удря мантинелите на лесните завои. Изрут.
Охо, Зено. GG. Печели ли? То има ли още много? Не знам, няма и значение, защото Зено покава преди нас ще ми даде. What? Това са оффроуд кола ме изпревари. Еми оффроуд колите, нали знаеш, че са най-скритите лимонки в цялата игра. Да. Даде ми небула. О, не. Даде ми RC! Не, ударих се. Леле, това RC мога ми съсипе цялата преди нас и супер колата. Стигаме, брат! Ми аз заминах. Еми... Не очаквах тука да не се прихлъзна. Шести станах. Да не се прихлъзнеш. Да. Подхлъзнеш, искаш да кажеш. А, това финал ли е? Найс. Е, ще завършим с... Една победа. Какво се нарича това? Арси, даде. Арси бандит. Добре, най-накра. Добро състезание. Трябваше просто да започна друг клип, аз. Аз толкова... Добре карах по едно време и... Тия коли тука накрая... Не, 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 тъй. Е, нищо. Аз имам двете победи, така че съм доволен. Да, реално, бера, как ме това ще завърша на пето място. Еми, GG! Ох, не ни мързете за първото състезание. Наистина не го бяхме планирали да си даваме слипстрим. Оказа кой знае колко голямо влияние върху финалното класиране, тъй като аз имах и късмет. За второто вече беше по-накосъм. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до довечера!